Какво е лято без пътешествие? Определено последната седмица се завръщам с много положителна енергия, след като прекарах 4 дена в Южна Италия. Тези красиви гледки и още много ще видите в това видео, защото наистина сега виждам Италия с други очи и неочаквано за мен се потопих в много от културата и я погледнах под различен ъгъл. Била съм и преди в Италия, но този път останах без думи, така че надявам се този влог да бъде и вашият знак да посетите Италия. Здравейте, приятели! Реших този влог да бъде в малко по-различен формат. Преди няколко дни се върнах от Южна Италия и е време да споделя с вас кадрите, които заснех там. Просто искам да добавя малка информация, но да не го правя в края на видеото, ами между сегментите и различните дни. Прекарахме общо 4 дни, така че нека първо да започнем с планирането на това пътуване, което не беше никак детайлно, така да се каже, помислено. Даже си беше от самото начало спонтанна идея. Аз и моята приятелка Дени си бяха писали някъде април месец да се видим, лятото. Обаче не ни беше много известно дали това още ще се случи, тъй като и двете вече не учим заедно. С Дени учихме в Бреда и графиците ни са тотално различни сега, след като сме завършили и работим. Та избрахме си Неапол и оттам общо взето решихме, че няма да плануваме много пътуването, просто ще се видим. Бяхме сигурни, че имаме много да наваксваме, така че дори просто прекарвахме дните разхождайки се и сядайки на различни места. Бяхме сигурни, че дори това ще ни бъде достатъчно. Но аз си казах, Неапол е много близо до няколко места, които аз много искам да посетя, като например Позитано и Капри. Така че аз от сега ти казвам, в един от тези дни, когато сме там, ще ги посетим, не ме интересува. Ако трябва, ще ти направя подарък за рождения ден, но идваш с мен и ще ходим до там. От своя страна и тя ми каза, че е гледала много видеа и е много ентусиазирана за тези дестинации, но това беше нашата груба уговорка. Малко преди да заминем, получихме няколко, така да се каже, непоискани съвети, защото като човек, който е бил на много места, честно да ви кажа, понякога, когато прекалено много се набляга на факти от типа на там се краде много, много е мръсно, това е супер субективно и много ограничаващо до опита на един човек, но да, това бяха двата проблема, които идентифицирахме преди да заминем за Неапол, т.е. хората постоянно наблягаха на факта, че там е мръсно, там е хаотично, много се краде, макар че честно да ви кажа, аз Италия е свързан с държава, която се краде много, също важи и за Испания и Турция и дори тук, ако трябва да сме напълно откровени и Дени в началото ми каза, трябва да внимаваме много, нали знаеш, и аз от своя страна и казах, разбира се, както винаги сме внимавали, винаги когато сме били на подобен тип места, и двете имаме опит с по-големи градове и по-така населени дестинации. Бяхме се разбрали, че нали, аз пристигайки в Airbnb-то ще разгледам. Аз нямах и друг избор, честно казано, тъй като то не беше готово, когато пристигнах в Неапол. Първите им впечатления от Неапол бяха, че е наистина мръсно, много, много, много горещо. Направо не можех да повярвам, че е по-топло от България, защото и тук в момента не е много студено. И след това, когато отидох до Airbnb-то, но не беше готова стаята, реших да се разходя в квартала. Тук виж, харесвам някое заведение за обяд и вечеря. Ето един по-обширен ъгъл на Airbnb-то. Леко оправих леглото, защото аз си дремнах, понеже пристигнах първа все пак. Но вратата е плъзгаща се, което на мен не ми допада, защото няма брава. Ами да, ако не заключите, може и да се отвори. Особено стените в тази сграда са безумно тънки, така че седите на няколко пъти треснаха и се чу. Също са ни оставили като комплимент ето тези нещици.
са. Сладко е, може би при крайен случай ще ги ползваме. Водата е моя, знаете, че не са ни оставали такава вода. Имаме тук и чай, има и кана, което е плюс. Също така има масичка с столове и отгоре телевизор. Кой използва телевизор в днешно време? Не и аз със сигурност. Един огромен гардероб. И всъщност моята приятелка държеше банята ни да е отделна, да не е такава, която се споделя с хора. Светнах, за да може да виждате добре. Мисля, че е прилична банята. Тук има душ кабина и тук има мивка и едно огромно огледало и мен. Има и сешоар. Това не го бях забелязала. Така, ето го леглото, където аз си подремнах този следобед. И това е общо взето. Имаме интересна гледка. Мисля, че това е... То няма какво да мисля, то си е къща. Така, свалих малко настройките на апарата и се вижда. Но да, това е нашата гледка отзад. Иначе от туалетната се вижда улицата. И последно имаме ето това огледало. Всички умещат обича на огледала, нали? Аз поне се зарадвах, че има едно цяло в цял ръст. Единственото, което не ми допада в стаята, мисля, че индикирах в началото тънките стени и вратата, защото по обяд, когато опитвах да спя, чувах съседите, което не беше много приятно. И климатика. Климатикът работи на странен принцип. Пускаш го и след време спира. Ако няма движение в стаята, спира тотално. Така че варианта да си седиш на леглото и да има климатик трябва да бъде изключен. Трябва да се посещате да ставате, за да може той да се активира и да отчита движение. И това е от мен за сега, защото ми пада батерията и Дени съвсем скоро идва. Airbnb-то беше... доста просторно. Мога да кажа, че и спалнята, която имахме, и банята бяха големи, но не си отговаряше по някои снимки на обявата, защото по снимките в Booking изглеждаше все едно ние отсядаме в един голям апартамент, който има много стаи и има огромна тераса, която всъщност е терасата на покрива, т.е. тя е обща за цялата сграда. Също очаквахме, че ще имаме и кухничка, но нямаше. Вероятно е била и тя горе на терасата, но ние до там не се добрахме, защото, честно казано, цените навън, когато ядяхме, не бяха чак толкова високи. Даже сравнено с Холандия, може да се каже, че ако идваш от Холандия и отиваш там на почивка, даже би бил на сметка. И също другият интересен факт беше, че пред Airbnb-то ни имаше пазар, който се разпъваше сутринта, през деня функционираше и някъде след обяд се свиваше наобратно и вечер и сутрин мястото изглеждаше коренно различно. Просто сутрин беше някакъв хаос, продаваха всичко, наистина всичко, може би само животни не видях да продават. Също Airbnb-то ни беше на... някъде 20 минути с метро да пътуваш до центъра, което означава, че беше малко далечено, но пък беше близо до летището, защото въпреки, че си взехме такси първият ден, навръщане си взехме автобус, който за 8 минути стига до летището и ти трябва да повървиш някъде около 5-6 минути от сградата до спирката, което е много, много кратко време. Наистина, това е супер бързо. Ако сме знаели първия ден, щяхме да не сме чак толкова предпазливи. Здравейте, приятели от Италия! И няма да познаете в коя точка точно се намирам, защото вчера аз и моята приятелка Дени, която не знам дали иска да се снима, Дени, сигурно помните от влоговете от Испания. И двете си карахме стаж в Испания, и двете сме учили в Брена заедно, там се познаваме. Но решихме това лято да си направим едно малко приключение в Южна Италия. Та вчера и двете кацнахме в Неапол. Искам да ви кажа, че не си на пица. И спирам, защото отиваме към първото място, може би да хапнем. Гледахме вчера много от идеите, които други момичета от България са предложили за готини места за хапване и посещение. Та днес ще разгледаме Неапол. И утре вече и следващите дни ще се пуснем към другите интересни места в Южна Италия, които предполагам вече предполагате кои са. Добре,
Ние тук що хапнахме и аз ви записвам набързо апдейт, защото иначе ще забравя информацията. Общо взето, тук е пълен хаос. Наистина е мръсно и пълно с коли и е хаотично. Но въпреки всичко, честно да ви призная, тъй като всички хора ми обясняваха тази информация преди да дойда, се изнадах много приятно от детките, които видяхме докато стигнем до центъра. Също така си взех нова шапка, тъй като исках да подновя старата. А освен това Дени не иска да си купува нова шапка. Но тя ще носи едната от двете и просто ще си ги менкаме и накрая ще се прибера с новата шапка. Така че имам нова придобивка. Но това, което исках да ви кажа, е да се въоръжите с търпение тук, защото хората не знаят английски. И лично на мен вчера ми беше много смешно, тъй като седнах на едно кафе да изчакам преди да бъде готово Airbnb-то. И общо взето сервитьорът се връща три пъти и всеки път ми казваше да, се едно разбира какво съм опоръчала. И си мислех, че круасан е круасан и тук, но всъщност се казва бриош. И да, това го разбрах от моята приятелка Киара набързо и писах, за да разбера къде точно ми е грешката, когато казвам храната тук и какво точно трябва да кажа, за да поръчам каквото искам. Та, човекът едва ме разбра и след това си писах с нея и тя ми каза, хората на юг са много зле с английски и въобще така ми вика, вържи се с търпение, защото за тях сега е момента, когато работят през останалото време, през годината, нищо не правят. Така че да, хората не знаят английски, хаотично е, много, много, много е топло. Но за сега успяваме да оцелеем. Честно казвам, аз вече свикнах с усещането да се путя и да усещам слънцезащитата с сливат фен. Отиваме на едно кратко пътешествие с лодка. От всичко, което гледахме, че може да правим на острова, това ни хареса най-много. И супер бързо стана всичко. След малко като седнем да обядваме, ще ви разкажа откъде може да си вземете билети. Но общо взето, хванахме си фериблота от Неапол сутринта. И седнахме до тук, купихме си билети, пихме на бързо кафе и сега потегляме. Така че надяваме се следващите кадри да са с много красиви природни гледки. Дори само когато пристигнахме до острова, от самия фериблот се виждаха много красиви места, така че определено се радвам, че решихме днес да сме тук. Обиколка в Капри я приключихме, мисля, че 2-3 часа след като се върнахме от разходката с лодката, не с ферибота. Моята препоръка е да си хванете със сигурност подобен тип пътуване, защото беше уникално. За мен това беше момента, в който наистина спрях да мисля за каквото и да е и просто
си, разглеждах наоколо, седях си спокойно, нищо не минаваше през ума ми, толкова отпусната и спокойна не съм се чувствала от много дълго време. Дори ако не исках просто да снимам, за да имам материал за влога и за да имам спомени, които да показвам на себе си и на приятелите си след време, едва ли ще да се сетя и да си взема телефона или камерата. Просто толкова беше спокоен този момент, докато бяхме на лодката. За цялото ни пътуване най-добре похарчените 20 евро. И после се разхождахме. Времето беше много тежко. Вярвам, че ако изберем да посетим Южна Италия в друг сезон, сигурно няма толкова да ни идва в повече качването на стълби и обиколките, но трябваше да правим почивки. В Капри хубавото на почивките беше, че винаги да спреш, има красива гледка пред теб. Но както ви казах, след пътуването с лодката, 3 часа след това вече бяхме видели всичко, което трябва да видим. Бяхме пробвали гранитата с лимон, бяхме пробвали сладоледът, сорбето с лимон, който ви препоръчвам да опитате, божествено. Аз по-хубав сладолед с лимон не съм яла. Ядохме паста в ресторанта, който си харесахме, и също този ресторант е в доста стара сграда, така че попаднахме отново на изключително автентично място. Капри си беше доста по-скъп от храна, може би най-скъпото място, на което сме яли. Дори сладоледът, който го продаваха и в Позитано, продаваха го и в Неапол. Там беше, мисля, че платих около 5 евро за този лимон огромен, но пък е автентичен и го взех от място, което постоянно имаше туристи. Днес е ден 3. Задъхана съм, защото качваме стълбите в Позитано, за да се качим възможно най-нависоко и да си направим хубави снимки, но искам да ви кажа, че това място е толкова красиво, колкото разказват хората и колкото виждате на снимките. Наистина още в момента, в който пристигнахме с ферибота и кацнахме, т.е. спряхме. Слънцето така хубаво заряваше хълма и къщичките, че беше вълшебно, но истината е, че и днес е най-горещия ден, откакто сме тук. И просто ни идва малко в повече, но ще качим стълбите, сигурна съм това. Окей, стълбите са прекалено много, затова ние решихме, че ще се изкачим до някъде. И след това слизаме надолу и намираме място, където ще седим. То и сега сме направили така, но гледката пред нас е много красива и просто искам да ви кажа, че ако идвате до тази част на Италия, със сигурност елате и до Капри, и до Позитано, и двете места са супер, супер различни. Хубавото също така е, че хората знаят английски, за разлика от Неапол, където не знаят и постоянно ни се сърдят или се преструват. Ние си говорихме с нея, че със сигурност им се случва, особено лятото, много пъти през деня хората да питат на английски и то все за едни и същи неща, използват едни и същи думи, но хората всеки път се правят, че не разбират и им повтаряш по 3 пъти, по 4 пъти, по 5 пъти и накрая става на нашата, обаче все пак е много изтощително и просто обслужването е под всякаква критика, от сега го казвам. Но въоръжете се с търпение, на някои места има хора, които разбират английски и са мили.
Аз ще ви оставя препоръки отдолу за местата, които сме посещавали за хапване. До сега нямаме разочарования, между другото. Даже това, което сега избрахме в Позитано, съвсем случайно. Просто се качвахме, нямахме повече сили, видяхме го, влязохме. Цените бяха много добри. Круасаните, които хапнахме, бяха по едва 1,80 €, бяха божествено вкусни. И да, между другото, за тук много хора ми казваха, че цените ще бъдат много високи. Факт е, че вчера в ресторанта, който хапнахме в Капри, беше скъпо, но пък беше вкусно, падна току-що. И ядохме паста с риба, което определено е хубаво и достойно за цената, на която беше. Но останалите места са сравнително, по мои впечатления, особено сравнено с стандарта в Холандия, добре са като цени, но сега всеки си има различни финанси и по различен начин разсъждава в това отношение. Аз смятам, че определено някои от пекарните в България могат да се засрамят за цените, които дават за круасани, особено и други така италиански неща. За сега всичко много ни харесва, даже не може да повярваме, че въобще сме тук и успяхме да се организираме толкова бързо. Няма нужда от много голяма подготовка, можем да правим много от, така да се каже, активностите през деня и в последния момент да ги решаваме, което също е плюс, защото и двете не искаме да се напрягаме с много организация и да ходим на прекалено много места. По-скоро искаме да се разхождаме, да сменим малко атмосферата и да си говорим. Това, което не съм успяла да хвана от кадрите в Позитано, е как малко след като снимахме тези кадри на плажа и си направихме повече снимки, всъщност след като хапнахме, след като изкачихме супер много стълби и разгледахме до някаква степен мястото, честно казано, качвайки се малко по-нагоре, в един момент и двете бяхме на мнение след почивката на стълбите, че от тук нататък искаме да слизаме надолу, но не и да качваме нагоре. Отново, качвайки се, постоянно има красиви гледки и наистина, правейки си почивка, човек допълнително така се амбицира, виждайки това пред себе си, но бяхме изморени от остров Капри, така че след много почивки, слизайки долу на плажа, просто пихме коктейли в едно от заведенията там. Снимахме се и заваля много силен дъжд, даже не знаехме какво да правим в тази ситуация, защото всички хора се криеха под ресторантите, а ние тук ще бяхме станали от място, на което бяхме седнали и щяхме да сме напълно безопасност, ако ни завали нещо. Чудихме се какво да правим и просто си взехме една пица takeaway, най-вкусната пица от цялото ни пътуване. Божествена беше, а толкова набързо и семпо направена. И след като хапнахме пицата, беше дошло време за ферибота, който за наше огромно съжаление закъсня. Дори не ни взе от същото място, от което ни остави, а по принцип по разписание трябваше да си го вземем от същото място. Взе ни от малко по-страни лентата и също така не дойде ферибота, който трябваше да дойде, а дойде съвсем различна компания, но според жената на гишето това беше нашият ферибот, а и те в един момент се бяха събрали супер много хора, които чакаха ферибота за Неапол и имаше буквално едно момче, което седеше с табелата и крещеше, че там е мястото, от което трябва да си го хванем. Хванахме този ферибот, който закъсня, не беше този, който очаквахме и беше изключително абсурден, защото фериботът, който хванахме от Неапол до Позитано и този, който бяхме взели до Капри, те си приличаха супер много. Имаха два етажа, които разполагаха с климатик и хората просто сядаха, общо взето прилича на самолет, само че е на кораб. И всичко беше супер, даже отгоре също имаше хора, но не чак толкова много и май за горната част на открито трябва да имаш по-различен билет. Този, който пристигна да ни вземе, беше двойно по-малък и нямаше климатик. Освен това, докато пътувахме наобратно, имаше някакво вълнение, може би свързано с дъжда, не знам, но постоянно се клатеше самия кораб. Така че за нас това пътуване наобратно беше толкова травмиращо, че след като се прибрахме, решихме, че даже няма да коментираме какво се е случило, тъй като всичко се случи супер набързо. Това с дъжда,
закъснението, после как изглеждаше самия кораб. Освен това, вътре беше безумно горещо. Първо, защото сме супер много хора наведнъж. И второ, от едната страна хората не бяха отворили прозорците и въобще никакъв въздух не влизаше. Но прибрахме се, изкъпахме се, съживихме се и решихме, че приключихме до тук с пътуванията с ферибот. Просто дойде ни наистина много интензивно това ходене до Позитано. Моя съвет е, ако можете да видите повече дестинации и в Позитано, и в Капри, около 3 часа ние вече бяхме готови с всичко, което искаме да видим и където искаме да се снимаме, купим и така нататъка. Така че нашите възможности можеха да ни доведат и до повече от едно място за един ден. Не знам каква е ситуацията, ако си хванете кола, но с ферибот може да се организирате да видите повече места. Даже в Капри ни беше направо впечатление, че когато си взимахме лодката за разходка, имаше хора, които си хващаха ферибот до другите места, като Амалфи, Равело и директно действаха. А пък ние, понеже нямахме опит и не планирахме чак толкова много, тези места ги осъзнахме в движение. Още в Капри го знаехме това, но въпреки всичко решихме да не се напрягаме, защото пък и не знаехме какво ще очакваме от Позитано. Но Позитано е всичко това, което виждате вие с къщичките от снимките, качвате се постоянно, следите надолу. Насякъде, честно казано, гледката беше една и съща, просто от различен ъгъл, което не означава, че място не е хубаво, просто няма нужда чак толкова много време да му отделите, да се разходите, да хапнете и това е общо взето. Това е, което може да разгледате. Ден прекарахме в Неапол, вече знаехме къде ще хапваме гамбринос. Гамбринос всъщност хапвахме около 4 пъти. Даже ще ви оставя линк към един друг български канал, който е посветен само на Италия, но жената успяла да ни улови мен и Дени в някои от минутите на влога си. Там сме, ние сме хванати в залата, където хората си хапват. Моята препоръка е да си вземете коктейл и каквото и да кафе да си изберете от менюто, всяко едно е поднесено много добре и е много вкусно. На мен не ми хареса толкова много сорбето там, защото беше прекалено захарно. Не съм фен и на печивата им. Аз сякаш най-хубавият круасан, който ядох за цялото пътуване, беше този в Позитано и се доближаваше най-много до концепцията на круасан, която на мен ми харесва, защото всички останали, които пробвахме, не се усещаха хрупкави, а бяха мекички. През този втори ден в Неапол, който му посетихме, имахме няколко цели, които впоследствие отпаднаха. Едната беше да се качим с фуникуляр, както в Капри. Обаче видяхме, че снимките оттам изглеждат като снимките, които ние си направихме първия ден, така че решихме, че няма смисъл. Затова просто си посетихме двореца, който много ни хареса. И за двореца, ако сте до 25 години, може да влезете само за 2 евро вход, което е супер. Мисля, че до някаква възраст беше и за деца безплатно, но двореца ни хареса много, разходихме се, отново минахме през градините, които пък са свободни за достъп, тях може да видите напълно безплатно. Това беше общо взето нашето пътуване до Южна Италия. За 4 дни видяхме супер много. Все още и двете с нея си обсъждаме, че първо не можехме да повярваме, че осъществихме пътуването. От ден едно само си казвахме, не мога да повярвам, че съм тук, не мога да повярвам. И дори сега, гледайки снимките, колко са красиви,
Насякъде, където да снимате там, каквото и да носите, изглежда красиво. Просто самото място е изключително фотогенично. Повечето хора, които видяхме, може би предимно по Зидано и Капри, не толкова в Неапол, изглеждаха, не знам заради това, че пътуваха с ферибот и отиваха на някъде, но всички бяха нещо в стил някаква рокля, която е набързо облечена върху банският. Нещо средно между аутфит, отивам на плажа, отивам на разходка. Ние, ако се върнем, също ще се облечем по този начин, защото иначе, честно да ви кажа, с един аутфит не можеш да оцелееш. Аз имах по два на ден. Носех два, просто защото исках да се снимам повече с различни дрехи на различни места, но в последствие просто това беше страхотен комфорт за мен да се преоблека, защото беше много горещо. Ако не си личи на кадрите, колко лъщя и съм хаотична, косата ми е навсякъде. Беше много горещо, хора. Просто мъчение беше от време на време да седиш на тази жега. Да, това са нашите впечатления. Отново ще се повторя, ние не можем да повярваме, че посетихме тези места. Ако и вие сте били в Южна Италия, ще се радвам да споделите вашите впечатления. Мисля тук да приключа влога, защото иначе рискувам да се получи изключително хаотичен и дълъг. Кажете ми дали този формат ви харесва, когато се вмъквам за различните дни и добавям информация, или предпочитате, както съм правила с предишните влогове, да видите набързо мястото и моментите от там, които съм заснела, а пък накрая да се включа с съвети. Благодаря ви отново, че останахте до края с мен. Надявам се тези гледки да са ви заредили и вас и ви пожелавам да си карате много незабравим август месец, защото от лятото почти не остана. На мен предстоят още няколко събития и имам чувството, че е така, отлетя това време. Ще се видим с вас съвсем скоро в следващото видео, което ще се появи следващият уикенд. Ако сте нов зрител, ще се радвам да се абонирате за канала и да ме подкрепите, като харесате видеото и ми оставите отдолу коментар. Днес ще ви давам пожелания за края на лятото. С вас сигурно ще се видим следващият уикенд в новото видео. Чао!